учебна година е не само празник заради откриването на първия учебен ден, но и е щастие, защото приветстваме децата в една изцяло оборудвана и модернизирана нова сграда. Благодарение на община Бургас и тяхната подкрепа, ние доказваме, че децата могат да се обучават в съвременна образователна среда. Благодарение на проекта, който община Бургас спечели, сградата е изцяло модернизирана, има ВИ инсталации, асансьор за хора с увреждания, сензорна стая. Освен това, вътре оборудването във всички детски стаи е изключително подновено, с меки мебели, с меки модули за децата, с сензорни също така модули и с нови интерактивни дъски, които ще подпомогнат нашето обучение. В тази учебна година приехме 3 първи групи, две в филиала на детското заведение, една тук в централна сграда и с нетърпение очакваме да започне учебната година. Колко деца са долу-горе това? Общо всички деца, които има в детска градина в Шипка, са 240. 240 деца. Това тук е основната сграда, да. Централната ни сграда. Имаме филиал на детската градина, който е на улица Места 104, комплекс Лазур. И е също с изключителна образователна среда. Госпожо Кинкова, какви предизвикателства стоят пред вас и вашият педагогически екип тази година? Предизвикателствата пред нас и моят педагогически екип са многобройни. Ние сме си поставили една изключително амбициозна цел. Първата детска градина сме на територията на цялата страна, която апробира практика за използване на изкуствения интелект в работата с деца. Представихме пред министър Вълчев на една конференция нашата иновация. Колегите ми създават приказки заедно с децата и с помощта на изкуствения интелект, като така показваме, че технологиите не са само пасивен източник на информация, могат да бъдат и средство за съзидателност и креативност. Благодаря ви.